Ще можем ли да слезем, ние? Да, само че малко тричи. Тука да го уважат, обаче само ние, които си бяхме от неговия екип, пихме до края. Ние тримата изпихме половин литър бутилка. Сложим синьото и пак ще държим заедно. Мазаляка, абсолютно не трябва да Не признаеш, че можах. беше много приятно и ми трябваше нещо такова, защото стреса идваш малко много. Чакай, Днеска мина много добре. сега ще го оправим това с Днеска се стреса. напих на работа супер зле. Стой така, сега ще оправим това с стреса. What the fuck? Опа, о, дай, шефе. О, Искам само да ви кажа, че това е човека, който води. Не бе, не го ви. Майко, ако направихте монголоиде? Много беше яко. Човек. То се беше малко прекалено. Чай да го запазя. Rocket jump на. Извинявай се, Не му пука за твоите това мнения. не ми е Team Fortress 2. гледат като малумници. Дайте с игла ли се опита да Rocket Jump? Да. Те, всички ли са тук? Ало? да. Не.